Твоя ден продължава, уважаеми зрители. След малко ще продължи първото заседание на депутатите. След месец от провеждането на изборите, 19-ти ден, ако не се лъже днешния, в който депутатите ще продължат да опитват да си изберат председател. Вчера беше изключително динамичен ден в пленарната зала. Видяхте, че се стигна и до изключването на Даниел Лорер от Продължаваме промяната и Божанков. За това, че на практика те не са подкрепили кандидатурата на Силви Кирилов в залата. Реакции дойдоха от Демократична България, които казаха, че свободата да гласуваш лично по своя воля и по своя индивидуален начин в пленарната зала е изконно право, цитирам госпожа Белобрадова от Демократична България, и че няма да бъдат изключени от парламентарната група Даниел Лорер и господин Божанков, Явор Божанков. Сега ще имаме разговор с Надежда Йорданова от Продължаваме промяната Демократична България, но преди да започнем разговора с нея, поглеждаме към гласуването, което вчера проведоха Продължаваме промяната Демократична България. От 37 депутати в зала, 34-ма гласуваха за, 2-ма против, 1 е въздържал се, като този въздържал се е именно госпожа Йорданова, с която ще говорим след малко. Тя още по време на гласуването е помолила гласа и от въздържал се да бъде зачетен като в подкрепа за. Двамата против обаче, както ви съобщих, са Явор Божанков и Даниел Лорер. И още, както ви споменах за госпожа Йорданова, гласът ти е преброен за да. Явор Божанков е гласувал против, а Даниел Лорер, за да бъде напълно коректна, ето тук ще се поправя, е гласувал въздържал се, не против. Така или иначе, обаче за избирането на Силви Кирилов бяха нужни 120 гласа според вчерашния кворум, т.е. ако цялата група на ППДБ беше гласувала монолитно, Силви Кирилов вече щеше да е председател на Народното събрание. Сега с Надежда Йорданова започваме нашия разговор. Здравейте, госпожо Йорданова! Здравейте, благодаря за поканата и предварително да се извиня. Около мен е шумно понякога, така че ако се наложи да помоля да повторите въпрос, предварително се извинявам. Никакъв проблем. Между другото, случвало се депутати, сещам се за Станислав Балабанов от Има такъв народ, така се премести от една точка в друга в движение заедно с оператора, именно заради възникнал такъв проблем, така че ще повтарям въпроси, ако се наложи. Няма да ви бавя много, защото остава 30 минути до началото, т.е. продължението на първото заседание на парламента, 19-ти ден. Първо, госпожо Йорданова, кажете ми, какво беше това чудо вчера в пленарната зала, последвало от изключване на Даниел Лорер и Явор Божанков от страна на Продължаваме промяната. Само не разбрах, Лорер явно от партията, Божанков едва ли, защото не е член май на Продължаваме промяната. Демократична България ги защитихте и казахте, че е изконно човешко право и на всеки един народен представител, в това число е свободния вод, т.е. да можеш да решаваш сам дали да подкрепиш или не едно решение. Вие също щяхте да сте в тази ситуация, навярно, а не от вашата формация, по-скоро като нагласи от Продължаваме промяната, ако не бяхте заявили, че всъщност вашия глас против или въздържал се, вие ще припомните, да не объркам, да се зачете за подкрепа на Силви Кирилов. Заповядайте. Първо да уточним фактите относно моето гласуване вчера. Аз на първото гласуване гласувах за Силви Кирилов. Съответно на прегласуването отново моя глас, моето намерение, моята воля беше за. За съжаление, за втори път пулта, на който гласувам, направи някакъв проблем. Затова и отчете различен вот от моето желание. Затова направих веднага заявление за коректното отразяване на моя вот в стенограмата. Помолих да ми бъде сменен пулта за гласуване и днес се надявам да нямам подобни технически проблеми. Действително, това, че се случва за втори път, така показа, че явно техниката, която устаряла в Народното събрание, трябва да се оглежда по-внимателно. Дайте сега по политическия въпрос, защото знаете, веднага така започнаха едни разсъждения, стартира се разпад на Продължаваме промяната Демократична България, доста сериозно се разкритикува решението на Продължаваме промяната да изключи Даниел Лорер. Явор Божанков, вие също имахте реакция в тяхна подкрепа и заявихте, че те няма да напуснат парламентарната група. В началото на разпада ли е Продължаваме промяната Демократична България?
Този въпрос за това дали се разпада коалиция Продължаваме промяната Демократична България, го слушаме настойчиво през последните седмици. Отговор от наша страна е еднозначен. Не се разпада. За това, че ние в демократичната общност имаме различни мнения, това не е нещо ново, не е нещо изненадващо и това не ни прави, че сме разделни. Така че не се разпада групата. Това, което са решили колегите от Продължаваме промяната във вътрешнопартийните си органи, аз не мога да коментирам, защото това си е вътрешнопартиен проблем. Но можете обаче, това, което можете обаче да направите коментари, да споделите впечатление. Група Продължаваме промяната Демократична България, че нашите гласове, гласовете от Демократична България, в случай, че бъде поставен въпрос за изключване на двамата колеги за различно гласуване от групата, няма да намери подкрепа. Ние считаме, вярваме, през годините трайно сме отстоявали, че всеки народен представител сам и съобразно своята свободна воля определя начина си на гласуване. Добре. И това, че може да има различни гласувания, не е основание за остракиране. Разбрах ви. Нека да припомня. Да ме изслушате. Не. Моля ви, госпожо Йорданова. Госпожо Йорданова, чувате ли ме? Или пък изключително. И до този момент. Аз мисля, че госпожа Йорданова не ме чува, колеги, и ако трябва да я пренаберем отново, защото така не водим разговор, а монолог. Госпожо Йорданова, чувате ли ме? Аз ви чувам много слабо. Така. Колеги, моля, поправете този проблем, ако трябва да прекъснем разговора, да я пренаберем. Добре, ще се опитам по-високо да говоря, а пък колегите ще така балансират звука за нашите зрители. Кажете ми, ясно е, няма да изключите Явор Божанков и Даниел Лорер, ще ги защитите, те няма да напуснат парламентарната група. Обаче, ви питам аз, вашето впечатление, съм сигурна, че може да си позволите такъв коментар в крайна сметка, щом сте част от демократична формация. Демократичен ли беше този ход от страна на Продължаваме промяната и поставили въпроса за това как се взимат решенията в тази партия? Ваш партньор. Аз разбирам, че този въпрос може да звучи любопитно, но съгласете се, както казах в началото, аз не мога да коментирам и няма да коментирам вътрешнопартийните решения на мои колеги. Това е тяхно автономно право. Осъждате ли едно такова действие, от която и да било партия? Заради гласуване в противоположна посока на решението, което е взела една партия. Аз мога да коментирам само решенията на Да България, партията, в която съм член. Ако при вас се случи това нещо, каква би била оценката за това действие? Не сме изключвали и не мога да изляза извън това поле на коментар. Ако това нещо се случи във вашата формация, как бихте го нарекли? Демократичен ход или не до там? Това, което аз пак казвам, в Да България не може да бъде изключен никой заради различно гласуване. Ние сме имали такива случаи. Така че всъщност Да България представляваме хора, които са много различни, много шарени и нашата сила е, че във всеки път сме намирали общо сечение и различните мнения не са ни правили по-слаби, а напротив по-силни. Да. Интересно е това. Аз вчера се опитахме, разбира се, да поискаме събеседник от Продължаваме промяната. Такъв не ни беше даден, защото има много любопитен въпрос как Кирил Петков от трибуната за 24 часа си смени мнението по отношение на подкрепата на различните виждания в парламентарната група и в техните редици по различни теми и че той подкрепя различното мислене. 24 часа по-късно виждаме една пък друга реакция и решение. Затова и ви питам, защото в крайна сметка сте коалиционни партньори и направи впечатление този завой в позициите. Днес какво ще стане, госпожо Йорданова? 19-ти ден българския парламент не работи, депутатите не работят, няма председател. Ще се избере ли днес председател на парламент? Днес ние ще поддържаме вчерашната си позиция. Ние от Продължаваме промяната Демократична България за последните 3 седмици направихме всички възможни политически действия, които зависят от нас. Така че България, 51-я парламент да има председател. Издигнахме свой кандидат. След като не намерихме подкрепа, оттеглихме го многократно, включително и аз от пленарната трибуна. Призовавах всички
политически сили да се обединим, да намерим консенсус по обективен критерий, най-възрастния колега да подредим, да подкрепим и да продължим напред. Защото голяма грижа, голяма тревога за нас е, че не се водят разговори за формиране на политическо мнозинство в този парламент. И докато няма такива разговори, докато няма яснота за формиране на политическо мнозинство в този парламент, ние трябва да отключим неговата работа въз основа на обективен критерий, въз основа на едно по-скоро тактическо гласуване, отколкото такова, каквото да отразява нашите политически възгледи. Вие сте коментирали многократно обстоятелството, че Демократична България няколко последователни пъти се въздържаше от подкрепата на Силви Кирилов поради причина, че ние не виждахме формиране на ясно мнозинство и отстоявахме, че мнозинство в българския парламент, което да зависи от политическа партия Възраждане, не е добро решение за България. Но както видяхме, нито колегите от ГЕРБ, нито колегите от БСП направиха каквато и да е било крачка за излизане от тази ситуация. Сега, тази ретроспекция на предишните дни, кажете ми какво ще се случи днес. Имате ли оптимизъм? Имате ли оптимизъм? По този начин. Оптимизъм днес има ли при вас за избор на председател? Накратко ми кажете. Като гледам заявките, по-скоро не. По-скоро аз не. Аз силно съм притеснена за това, но нека да видим в зала как ще се развие дебата. Ще го видим наживо и в нашия ефир. Следим всяка една стъпка на народните представители, не само от вашата формация, госпожо Йорданова, а от всички, защото наистина това е абсолютен прецедент. Толкова дълго време да не може да се излезе от тази ситуация и да е блокирана работата на парламента, защото наистина работа не се върши в момента. А имаме бюджет, който вече пък е ясно, че няма да успеете да приемете до края на годината, или ако успеете, то ще е цяло чудо. Но спирам до тук с моето лирическо отклонение. Искам да ви попитам с много кратък отговор обаче ви искам след мъничко. По повод питането на ГЕРБ СДС вчера към Конституционния съд. С вас много пъти сме говорили за проблемите в правораздавателната система, за всичко това, което научихме, за това как смятате, че е нелегитимна тази процедура, която тече в момента за избор на нов главен прокурор. И в този контекст вчера ГЕРБ СДС внесоха питане по параграф 23 за това има ли как този Виж съдебен съвет, с членове си стекал мандат, да провежда тази процедура или не. И веднага, между другото, не пропуснаха момента да отправят топката към вас и този път да ви кажа, звучаха логично. Защо вие не сте го направили и са ви чакали един вид да го направите? Критики получихте и от представители на правосъдие, за всеки имах много интересна тук дискусия по същата тема. Отговорете ни, защо забавихте ли се, какво ви възпрепятства и този ход сега на ГЕРБ СДС, доколко не удар в тяхно поле в позитивна конотация? Ние всъщност разговор по този въпрос водихме с вас преди... Много скоро. Последните избори. Искането за тълкуване на Конституцията, дали Висш съдебен съвет с изтекал мандат може да избира главен прокурор, е готово. То е готово преди изборния ден и ние съвсем целенасочено изчаквахме подаването му в Конституционния съд. Не сме се забавили. Това е ясно осъзнато действие. Защо, ще попитате веднага? Да. Поради две причини. Ние знаем, че, Конституционният съд и всъщност и мнозинството в момента, така както е, най-вероятно ще поддържа становището си, което изрази през 2022 година, аналогично, нали, относно правомощията на инспектората към Висшия съдебен съвет, че тези органи, чието членове са с изтекал мандат, могат да изпълняват функциите си в този обем, в пълен обем. Така че ние сме скептични, че едно бързо решение на Конституционния съд по този въпрос би било доста по-различно от това, което взеха тези инспектората към Висшия съдебен съвет. Кое обстоятелство би могло да промени тази ситуация? Това е очакваното решение на Съда на Европейския съюз, който се занимава именно с въпроса какъв обем правомощие има ИВСС с изтекал мандат. Само преди вече повече от два месеца генералният адвокат
изрази становище, в което беше критичен и каза, че инспекторат с изтекъл мандат няма пълни обем правомощия, защото това би било нарушило правото на справедлив процес. Нужно е време, за да се произнесе съда на Европейския съюз и е много важно това решение да бъде постановено и обявено преди решението на Конституционния съд по тази тема. Кога го очаквате това? Да момент, кога го очаквате? Момент, само да приключа. ГЕРБ решиха да забързат часовника, така че те поставиха своето искане. Следващите дни ще бъде внесено и нашето искане, което е значително по-обхватно от това, което са направили колегите от ГЕРБ. И хайде сега да си задам въпроса. Един път искам да попитам за това решение на Съда на Европейския съюз, което определяте като ключово. Кога го очаквате и когато се произнесе Съда на Европейския съюз, това нещо като решение, прощавайте, това решение, неминуемо, императивно ли влиза в ход тук в решенията на национално ниво? Е много важно. Или просто то е, как да кажа, се приема за чисто морална насока за действия на институциите на национално ниво? И от другата страна, какво ще е вашето искане, което след дни ще внесете в Конституционния съд? Какво ще се различава то от това на ГЕРБ СДС? Много накратко. Два въпроса са наистина, но... Решението на Съда на Европейския съюз е по три съединени дела. То е за искане на за тълкуване на правото на Европейския съюз. Това е така нареченото преюдициално заключение. Аз ви питам, императивно ли е то? То е, това решение задължително за органите на Република България. То се прилага на територията на Република България. Така че то ще даде една много голяма яснота как трябва да се тълкуват и националните разпоредби. Обичайно съда се произнася от 2 до 6 посложни дела и 8 месеца след датата на заключението на генералния адвокат, на становището на генералния адвокат. Така че ние можем да имаме решение на СЕС още януари, февруари, може да бъде и пролетта. В крайна сметка съда определя своя ритъм. Извинявайте, че ви прекъсвам, защото е много важно това, което ще ви кажа. Ние на януари месец, на 16 януари, избираме главен прокурор, ако до тогава тази процедура не бъде по някакъв начин стопирана, ако изобщо това нещо е възможно да се случи. Нека да припомня, че преобразувано конституционно дело за тълкуване на Конституцията по въпрос, който пряко засяга процедурата за избор на главен прокурор, Висшия съдебен съвет трябва да изпреса свое решение. Ама тук трябва е под въпрос, защото вчера точно това коментирахме. Ако реши Висшия съдебен съвет със свое решение, тогава последва и моя въпрос. Вие оптимисти ли сте, че този състав на Висшия съдебен съвет ще реши по своя инициатива да спре тази процедура? Отговора на моите гости, знаете ли какъв беше? По-скоро не. Очаквам Висшия съдебен съвет да изпълни своите правомощия съобразно закон. Освен това, има още две други стъпки. В момента, в който заработи Народното събрание, ние ще настояваме да бъде разгледан нашия проект на закон за изменение на закона за съдебната власт, където тези въпроси са изрично уредени. Да. Също така, да припомним, че след решението на пленума на Висшия съдебен съвет, това решение отива при президента за издаване на указ за назначаване на главния прокурор. Очаквам президента да го спре. Първият указ той може да не го подпише, втория вече обаче е пак по преценка на Висшия съдебен съвет дали да започне нова процедура, но в ситуацията с вече образувано конституционно дело, ако това нещо се случи, може би президента би могъл да изчака. Поне такива са част от разсъжденията по темата. Други казват, че по този начин пък ще наруши конституцията. Те първо ще видим, госпожа Йорданова. Разбирам, че предстои да внесете и вие питане към Конституционния съд. С едно изречение, какво ще е различното при вас, което ще зададете като въпрос на Конституционния съд от това, което питат ГЕРБ? Доколкото искането на ГЕРБ е съсредоточено само в тълкуването на параграф 23 от Преходни и заключителни разпоредби на Закона за изменение и допълнение на Конституцията на Република България, ние добавяме още три въпроса, които целят да изяснят доколко е търпимо подобно положение, подобно решение, с оглед стандартите, които са заложени в Конституцията за справедлив процес и в Договора за функциониране на Европейския съюз и гаранциите за независимост на съдебната власт.
Благодаря ви, госпожо Йорданова. Ще ви чакам в студиото, защото наистина, видимо, трудно ни вървеше разговора. Прекъсвах, вие не ме чувате и малко по-сложно. Има много, много, много въпроси, свързани с правораздавателната ни система. Така че ви очаквам в студиото, възможно най-скоро, щом ще внасяте и вие свое питане към Конституционния съд. Още повече детайли ще научим през следващите дни.